една изложба, която е за автора Рабиновец и за домакина Юго Вутен като усилие организация е чиста авантюра, не среща с един артистичен порив, който превръща суровата проза в поезия на духа. Преди няколко години един прекрасен документален филм на българския режисьор Атанас Киряков, който се надявам ще се прожектира и тук, ме въведе в един колкото странен, толкова и непознат свят на творец, който владее пространство като свой дом, формира го, нагъва, затваря и освобождава, напълняйки полет на птица, която след миг ще полети надолу като ранена илюзия. Изкуство, което превръща суровото прозаично пространство в поетика на надеждата, докосваща духа на Създателя. Показването на Рабиновец в арт-център Юго Вутен не бих нарекал изложба в традиционния смисъл на думата. По-скоро материализиран полет на светлината и надеждата. Истинско чудо за пътниците към светлината среща с това добро и чисто изкуство. В хаоса от арт и стъпление, изкуство на Рабиновец идва като овладяна форма на светлината, като частица от нейната създателна топлина. И като художник, и като приятел на Жоел и на Юго Вутен съм благодарен за творческия риск и за надеждата, която ни дарява тази изложба. Thank you.